ще ви покажа един трик, който се нарича еднакво мислене. Може да накарате вашите приятели или един да мисли за един предмет без той да иска. И сега ще ви покажа. Аз ще правя така и зрителят ще каже стоп. Но тъй като аз нямам зрител, само ще го направя. Стоп. Взимате и обръщате тези карти. Взимате първата обърната. В този случай е тази. Слагате. После пак го правите. Така 4 пъти. Ето обръщате. Взимате пак най-горната. Първата обърната. Стоп. Ето. Ето го пак. Ето четвъртата карта. И сега ще ги обърнем. Кала 4 еднакви карти. Аса. Сега ще ви обясня как се прави този трик. Изваждате 4-те аса и ви трябва една карта с двоен гръб. Като тази. Ако нямате в тесето такава или нямате изобщо, може да залепите две непотребни карти. Или да покупите така две карти, докато правите фокуса. И подреждането става последния начин. Взимате двата асака, няма значение какви са, слагате картата с двоен гръб и другите два асака ги покупват. И почвате вече. Стоп. Ето обръщате. И внимавате да не разкриете асаците, които са обърнати с лице нагоре. И взимате. Това е първия пайк е асак. Само че един от обърнат. Слагате картите една отдолу, които са такова. Останали. И ето. Ето го другия. Ето стоп. Обръщаш. И взимате картата. Може да си измислите тази история като мен, с една като мисля. Ще накарате вашите приятели, може за 4, може и повече, да накарате да ги мислят за един предмет. Без те да искат. В този случай асаците. Ето. И готово. И вече обръщате. Какво да видите? 4 еднакви карти асак. Това беше от мен. Той.